песен от филма «Тайната градина» и произведението «Ръченица» на Иван Маринов, изпълнение на Детския струнен оркестър към Дома на културата в Кърджали, завладяха публиката на фестивала «Магия Италиана» в Римини. Заслужено децата спечелиха първо място. Италия беше, да, голяма емоция, голямо вълнение. Обстоятелствата, при които бяхме поставени, бяха ни чужди. Мога да кажа само едно благодаря за целият труд, който положиха, за усилието, което им костваше. Кметът на Кърджали Ерол Мюмюн се срещна с децата от струнния оркестър и ги поздрави за престижното отличие. Това, което вие сте постигнали като екип, защото екипа е много важен, и това, което сте го постигнали като екип, е плод на всеотдайност и плод на труд, който вие отделяте от вашето лично време, извън на класни занимания, което заслужава само адмирации. Те са много добри ученици, както в училище, така и в извънкласната си форма при нас в школата. Съм сигурна, че ще направят много добри включвания от тук нататък. Кърджалийските музиканти заминаха за фестивала в Италия с подкрепата на общината. Преди това те спечелиха първото място на националния конкурс «Път към славата» в София.